Аз отивам сега при доктор Георгиева, за да си говорим за толкова упоритите гъбични заболявания по ногтите. Да. Здравейте! Приятно ми е да ви посрещна Гери, в нашото студио. Тези упорити гъбични заболявания се срещат при доста хора, но хората чувстват неудобство да говорят за тях. Затова съм поканила днес дерматолога доктор Теодора Йорданова, която ще ни разкаже повече за гъбичните заболявания по ногтите, онихомикоза. Темата е много интересна, защото всичко, което чувам от познатите си и това, което виждам, рекламите са ужасно много за продуктите, с които бихме могли да се излекуваме, масово чувам мнението, че нищо не може да помогне, че те са упорити и трябва години ще отнемат. Затова доктор Йорданова ще ни разкаже какво всъщност представляват гъбичните заболявания. Гъбичните заболявания всъщност са заболявания, които се причиняват от микроорганизми, дерматофити, плесени, дрожди, които засягат както ногтите, кожата и косата. Заболяванията на ногтите всъщност са онихомикозата. Заразени са както и ногтите на ръцете, и ногтите на краката могат да бъдат заразени, но най-често започват от ногтите на краката, най-често е палеца пострадал и оттам може да се прехвърлят към всички останали ногти. Ама защо палец? Аз съм чувала пък приятелки, които ми казват, много ми бяха тесни обувките на бала и това означава ли, че е имало гъбички, имало е бактерии или как се казва, не знам, и така се заразили от обувките? Гъбична инфекция. След като казват, че просто от тясна обувка. Това е една от причините за заразяване на ногтите. Всъщност микротравматизма от тесни обувки. Също при спортистите е много често като зараза поради повишената потливост на краката в маратонките и поради микротравматизма. Често са тенисисти, често са пловци, често са футболисти и изобщо всички пациенти, които се занимават с спорт, са по-застрашени, отколкото останалата категория. Ама аз пак не разбирам. Какво има общо между тясната обувка и между това, че краката се потят повече или пък маратонките създават такава среда или така нататък? Тясната обувка според мен е нещо съвършено различно. Как от нея ще ми се появят гъбички? Гъбичките са нормален обитател навсякъде в околната среда. Но микротравматизма всъщност създава предразполагащи фактори тези гъбички да станат патогени и спорите, които са безкрайно устойчиви на външната среда, когато ги полеем, те обичат да им е топло, важно и приятно и всъщност тогава се попадат в благоприятна среда и се свръхразмножават. Придобиват формата на хифи, която е основната вегетативна форма мицела и по този начин се поселват и се вграждат към клетките на хазяина, всъщност нашите ногти или кожата ни, където как разбираме, че... Доктор Йорданова, нека да кажем и за тинейджерите, които обичат доста да носят маратонки и да посещават басейни. Всъщност, при какви условия се развиват гъбички? Кои са предразположени към гъбична инфекция от басейни? Басейните са едно от местата, където са предразполагащи като фактор за развитие на гъбите, както и казахме тесните обувки, средата изобщо, която дава повишена влажност за развитие на гъбите. Заразени обувки също могат да бъдат причина за развитието на микозите. Общи тоалетни принадлежности, нокторизачки, ножички, които изобщо не ги броим като фактор, който може да ни зарази. Всъщност те са една от... в козметични салони също... Принципно да, но смятам, че всички козметични салони... Да, има дами, които са предразположени за гъбична инфекция, особено по време на бременността, нека да кажем също. Деформацията на стъпалата също е един от предразполагащите фактори за развитие на гъбичките. Намаления имунитет поради ред различни фактори също развива условия за... Да. При мъжете или при жените е по-често срещано заболяването? Всъщност около 10% от световното население страда от онихомикози и през последните 10 години много се е увеличил, около 2 пъти заболеваемостта. Около 80% са ногтите на краката, но по-предразположени като заболеваемост са мъжете и то по-скоро след 50 годишна възраст, поради също предразполагащи фактори, по-бавния ногтен растеж, по-намалената циркулация и това е един от факторите, които води до
заболеваемост. Имам един важен въпрос, който със сигурност вълнува домакините, които ни гледат в момента. Ако съпруга ми има гъбички, аз нямам. Мога ли да пера неговите чорапи с моите чорапи в пералнята? Чорапите си може да ползвате, да ги перете общо в пералната, но всъщност много често в семействата се оказва, че един обува пантофите на другия, включително и децата. Това в никакъв случай. Битови обстоятелства, в практиката съм видяла, че много от родителите ползват за 5 минути, примерно общи пантофи. Това е едно от условията за заразяване с гъбички на ногтите. Чувала съм, че има и някаква нова лазерна технология, която помага за лекуване срещу гъбички по ногтите и се справя много успешно с този проблем. Ами от около година работя с такъв лазер във Варна и всъщност това е една година е достатъчно време за да се види терапевтичния ефект на лечението. Всички знаят, че гъбичките на ногтите са доста упорити, бавно се лекуват във времето, използвани са различни локални средства или пък терапия през устата. Всъщност този лазер позволява като метод да се заобиколи приема на таблетки през устата за дълъг период от време. Отделно не е травматичен за околната тъкан и с няколко процедури могат да се повлияят гъбите на ногтите. Доктор Йорданова, нека да обясним какво всъщност представлява тази технология и как действа. Clear Choice е един метод, при който се използват високо импулсни лазери с дължина на вълната 1064 нанометра. Прониква бързо и лесно през нокътната плочка, в нокътното ложе, засяга зоната на растеж и води до коагулация на мицела и спорите. Казахме, че спорите са много упорити и устойчиви на външната среда и всъщност основно борбата ни е с тях, защото когато попаднат в определени условия, да е топло, влажно и приятно и всъщност те се отново се развиват гъбички и чрез този метод се унищожава както мицела, така и спорите на гъбите и хубавото при този метод е, че няма рецидиви. А колко процедури са необходими на един пациент? Ами от 3 до 6 процедури. Оптималният вариант е 4 процедури през около 21 дни. С каква продължителност е една процедура? Болезнена ли е? Средно около 30 минути е продължителността според броя на ногтите, които обработваме, защото някои пациенти са с заболеваемост само на един нокът, при други пациенти имаме обхванати няколко нокъта, но около 30 минути са абсолютно достатъчни да се направи манипулацията. Не е неприятна процедурата? Не е най-приятното изживяване, усеща се затопляне, парене, но не е и болезнено като манипулация, предвид, че няма и рецидиви и ще се отърват бързо и лесно от гъбите на ногтите. Мисля, че... И сега веднага искам да попитам, ако аз съм в София или в Бургас или където и да е из България, само във Варна ли може това да се направи? Мисля, че има на 2-3 места в страната, където могат да бъдат направени тези манипулации. Всички, които разполагат с този метод Clear Choice, могат да извършат тази манипулация. Значи нашите зрители трябва да знаят, че ако искат да ползват такъв вид лечение, може би ще можем да ви помогнем през нашата Facebook страница. Не забравяйте да влизате вътре, да виждате записите на предаването ни, които са в страницата на TV7, така че всички полезни информации, които са ви нужни, ще може да намерите там. Много ви благодаря. Много благодаря. Бяхте много изчерпателна и мисля, че също много полезна на нашите зрители, защото 10% казахте от световното население, това е изключително голям процент. Мисля, че да. Да, така. Останете с нас, ние ще прекъснем сега за кратко, а след това ще разберем всичко за модните тенденции пролет-лято 2014.